И днеска е на работа. Да има за мен. Но аз трябваше големи, защото аз вече съм пораснала. И сладолет. И сладолет. Кръгове. Да. Сладолет, защото много ни е позволено. Да. Ограничение. Хей! Баба Рада, знаеш ли, пък тази лука, която както ми я направи, тя прави кръгове. Прави кръгове, да. Вятърко се върна сърдит. Какво дало? Вятърко се върнал сърдит. Вятърко. Вятърко сърдит. И слънце. И слънце страх. И слънце щастливо като блъск. И ти много знаеш на баба. Това е някакво. Много знаеш на тебе.